това, което ще направим, застани с лице към... Ето е с лице към... Не, стой в средата. Стой в средата и застани с лице към... Да, така. Сега, това, което ще направим, ще си дадеш двете... Аз първо виж, може да ме гледаш. Да. Ще си дадеш двете ръце така. Длан към длан. Точно така. След това дясната ръка. Да, супер. След това дясната ръка. Просто я дай с длан нагоре. Супер, чудесно се правиш. След това лявата ръка я сви в юмрук, като дадеш палец нагоре. И остани в тази позиция и затвори очи. И продължай да слушаш гласа ми. Искам да си представиш как двете ти ръце стоят пред тебе и как дясната ти длан е обърната към тавана, а лявата ти ръка е сгъната в юмрук с изпънат палец, протегнат към тавана. Просто затваряйки очи си представяш образно тези две ръце в тази позиция, в която са сега. Слушай гласа ми и аз ще ти инструктирам. Представи си, че поставих една много тежка книга върху дясната ти длан. Представи си тази книга как е застанала върху дясната ти длан. Тя е една голяма дебела книга върху дясната ти длан, която с тежестта ти тласка ръката надолу. И тя става все по-тежка и все по-тежка. Представи си как поставям втора книга върху дясната ти длан. И тази втора книга е още по-тежка от първата. Много по-тежка върху дясната ти длан. И ти продължаваш да ги държиш двете книги. А сега искам да си представиш, че завързах балон за палеца на лявата ти ръка. Почувствай как ръката ти става все по-лека и все по-лека. Докато балонът дърпа ръката ти нагоре и нагоре и все по-нагоре, ставайки все по-лека и все по-лека. Сега лявата ти ръка се вдига, докато дясната пада надолу. Представи си сега, че поставям друга тежка книга върху твоята дясна длан. Мисли си как тя става все по-тежка и все по-тежка. Падайки надолу, толкова много тежи. И почувствай лявата си ръка да се издига все по-нагоре и по-нагоре. Усети как балонът е дърпа нагоре и все по-нагоре. Сега отвори очите си и погледни двете си ръце. Бачи, да? Какво очакваше да видиш? Че се стоят заедно. Ама те защо бяха разместени? Тя не беше тук, ако трябва. Аз затова ти казах, че е забавно. Тая така ме заболя тук направо ужас. Вече, да. Аз си мисля, че стоя опъната. Затова ти казах, че е забавно да го снимаме. Да се видиш после. А тая въобще не ме боли. Да. Много странно. Нали? Да. А тая направо ми изтръпнатка. Нали знаеш, да спиш много време така, дори нищо да не държиш, как почва да боли. Да, изтръпва. Да. А пак то реално книгата я няма, тя е само в ума ти. Спомняш си като си идвал преди за лимона, където съм ти разказвал? Ето е същото, само че го правим с... Да, ма може би тук, защото някакъв палец нагоре, а джо нагоре. Сега логически се опитваш да си го обясниш.